да дойдеш в Париж и само да ядеш, да пиш, не става. Отиваме в природно-научния музей. Да, ми издържам. Стига, към джунгла искам. Ужасно. Където намерих геккончето, аз тук го намерих. В тези сухи листа. И го пуснах, после го снимах по това голямото палмовото листо. На брега на острието. Много симпатична си жабо. Ето как се спи тук. Здравейте, приятели! Днес е първият ни ден в тропиците в Южна Америка, в Френска Гвиана. Минахме през Париж с една нощувка, където посетихме природно-научния музей. Една от колекциите му, това е огромна история там. Ще видите каква обширна, огромна зала с занимавки за деца, обучителни филмчета, схеми, и животните са подредени по много интересен и стандартен начин. После пристигаме след 9 часа полет в влажния климат и топъл, около 31-32 градуса, много висока влажност на Френска Гвиана. Веднага се пущам за животинки през нощта, намирам първата змичка, не я хващам. Дали от суеверие или просто естествено, че не искаме да я безпокоя. Един такъв, както се казва на английски, tropical racer, нещо като тропически смок, обикновена змичка, тук младичка. И някои други животинки. Пълно беше с жаби ага. Ще видите една от най-големите жаби в света. Подолу нашите кафяви крастави жаби, но примерно женските стават двойно по-големи от нашите женски буфо-буфо. И много-много други неща. Първото запознаване с фауната на Френска Гвиана. Забавлявайте се. Надявам се да ви е интересно. Костенурки ли са? Старияка. Впечатляващо минералогична библиотека. Сега сме в природно-научния музей в град Париж. Огромна сграда. Сега сме на най-горния етаж. И искам само да ви покажа една гледка. Какво представлява. Пълно е с всякакви филмчета, прожектират навсякъде. Пълно е с деца. С схеми, описания на еволюцията на организмите на планетата. Изключително интересно място и препоръчвам на всички любители на природата при възможност да го посетите. На път за джунглите минахме през това интересно място. Ето жаба. Не знам колко отровна. Не ще я фана. Доста има големи такива. Фани това да снимаш, фани. Не го хвана, ще се мия после. И къде е жабата? Муба е жаба. Жаба бикч. Муба. Ама да я скарам ли има... Не, няма, това не е пиявица. Много симпатична си жаба. Ама не знам вътре ли да я вкарам пак. Защото пък... Къде? Вътре пак в това каналче. Ами да, защото то пък е сухо навънка. Но не знам. Пускай вътре. И тя как ще излезе? Не, може да излезе. Добро утро, приятели! Намирам се в амазонската джунгла и намирам първата си змия. Една симпатична дървесна змичка, която не е отровна за всеки случай. Ух, уса беше някаква това. Но за всеки случай ще я хвана с ръкавиците. Е кротка дървесна змичка. Или е не отровна, или е слабо отровна. Ето как се спи тук. Даже може въобще да не я хващам. Неотровна, симпатична змичка.
Тук явно ще е по-богато, отколкото в Тайланд. Снощи видях електрическа змиорка, но не можах да я снимам. В една канавка и много жаби ага. Ирониушчето. Май не трябва да го безпокоя, няма да го хващам. Просто ще го наснимам. Не е задължително всяка змия да се хваща, да се мачка. Защото сега в тъмното тя не може да се ориентира. И може да изяде хищник, може всичко. Там ще я пипна лекичко, да знам, че съм се докоснал до това прекрасно създание. Няма да я безпокоя. Не е добре, както казахме, спяща змичка да се закача. Ще хвана някой със сигурност. Но тази първата съм решил да не я безпокоя. Сега изследвам тази канавка, в която е пълно с жаби ага, обаче кучета се разлагаха и жабата е пълно. И съм махал жаба ага, пълно с жаби ага. А ето в това вирче, вчера като отивахме да хапваме с Весто, се мотеше електрическата змиорка, но сега я няма, но ще го проверявам. Всеки път беше доста голяма, между другото, около 3 педи, нещо от този порядък. Естествено, покрай рекичката намирам това сладурче, което ще определям по-късно и ще ви го изпиша какъв вид е. В тропиците е абсурд да се определят животни е така просто, както в България можем да го правим, като го видим. Уникално симпатично жабче. Обичам ти жабче, умиличкото. Тропическо жабче. Много сладко жабче. Много сладко. Най-сладката жаба на света. Тръгва да бяга. И тук чувам звук на някакво жабче. Но не мога да го видя, то е скрито. И този прекрасен скателет само. И тук е някъде. Пак има скакалец. Тоги и мравките от групата на листорезите, но тези и снощи гледах, мъкнат най-различни неща. И тези примерно носят венчелищата на цветове някакви. Мравки. Цветорези, не са. Не са листорези. Разкошни са. Дърпай, дърпай, мравка. Една мазна тропическа хлебарка. Намирам тук. А те са две. Едната е беше черна. Ето е черната. Ключа на нашите, ама не е. Определено си личи, че не е от нашите. Хлебарища. Паднах на двойка тези интересни скакалци, които копулират. Сега в момента не, но преди малко, и като спряха, реших да ги поснимам. Ето вижте, въобще не срамуват от камерата, копулират си. Много интересно поведение, защото в българските поне не съм виждал така. Копулират, правят си почивка и после пак. Супер интересни са. Абсолютно от светлината не се притесняват. Намирам двойка копулиращи индийски пръчици. Вижте ги, мъжкия колко е маичък. Кафевия. И женската, зелената, голямата. А вече всички копулират. Само аз не копулирам. Красиви, съвсем различни в новия свят от тези в стария. Индийските пръчици. Ето пак поздравчета. Пак поздравчета за колегата Иво Дедов.
един от нашите сладури охлювчетата. Слязох малко към устието на реката, т.е. към океана. Той е тук водата чисто океанска, по-скоро отколкото бракична. И това е място, където се размножават кожести, гигантските костенурки. И както ви казах, на брега на океана съм и ето защо жабата Ага се казва също морска жаба. Или Буфо Маринус, точно на брега на океана. Тя не е Буфо, то това е старото име Буфо Маринус. Ринела Марина, ако не се лъжи, е съвременното ми. Латинско наименование. Тази е доста голяма. Най-голямата всъщност, която до сега съм видял. Те са едни от големите жаби. Ето вижте моята ръка колко е. Само че тя така, като се показва ръката на GoPro-то, не си личи. По-скоро така. Какво огромно жабище, по-голямо от нашите големи крастави жаби. Много си хубава мъжаво, много хубава жаба, гуши жаба, много хубава жаба. Много си жабишка жаба. Ринела Марина, дупенци на Ринела Марина, огромно жабище. С жабата, с морска жаба, Ринела Марина или жаба Ага. Това е агата на жабите. Огромно. Леко ме жаба, леко бе жабки, жабче малко са. Айди стоп, няма турмози повече, няма жаба турмози. Жаба снима, жаба оставя на мира. Чао жаба. Още една намерих, която се седи просто на камъните, на брега на океана. Жаба Ага. С фотоапарата малко по-качествено става, може да видите брадавичките по нея. Различни типове окраски са. Все пак ще проверя, защото те вариациите. Тръгна жабата. Жаба, къде отиди? Тук намирам още една, защото има рекичка явно. И затова вижте тази пък каква окраска има, съвсем различна. И тук посрещнах Джулай Амазонинг на устието на река Ояк и където се влива в Атлантическия океан. Събужда се джунглата и хората. Ето тук съм си оставил партаке, ще почивам си малко, ще посъбирам се нояди. И това е една панорама, един красив изгрев от устието на реката. Водата е солена. Тук имаше табели, че се размножават гигантските костенурки, кожестите. Доволен съм на дървесната змия, която открих днес, на многото жаби аги, индийските пръчици и следващите епизоди предстоят. Благодарен съм на всичко. Благодарен съм, че след толкова години мечти по тропиците, последните 2-3 години имам възможността да пътешествам и да видя неща, с които съм израснал. Сега ще посъбирам се ноядчета и ето ми и партакешите пак и река Ояк. Красота е, много е хубаво. Много е хубаво, приятели.
Радвам се, че го споделяме с вас. Остието на малкото поточе, в което снощи видяхме електрическата змиорка, ще я потърся. Пак то тук се е добре за някакви анакондички малки. Може да се шматка. Ето кокиловидните корени на мангровите дървета, мангровите растения. Така те при прилив се намират над водата. Сега много добре при отлив се виждат. Тези растения може да приемат вода от океаните. Не им пречи. На устието на река Ояк отлив и чаплите и други водолюбиви птици си ловуват по изгрев. Хайде чапла, хващай риба. Право на теб. Ето го изтръска го без да искам, когато събирах се на яди в кофичката от кисело мляко. Малкия сладур. Понякога случайно става хърпинга. Като се откажа, като се изморя и случайно. Ближе си очите. Влезе му пясък. И тук, където намерих гекончето, аз тук го намерих в тези сухи листа и го пуснах, после го снимах по това голямото палмовото листо на брега на устието. Намирам нещо много хубаво кътче, макар и да има доста бокуци. Ние в България сме свикнали, тази къщичка е направена като рибарска и лодката, тя е стара, няма дума. Няма дума, но е такава стара, тип индианска лодка. Много интересно. И къщичката тук с един дебел бамбук вързан. Може би се и ползва. Все още. Тук някой си е палил огън. Тук. И тук са вече. Е моя лагер. С моите джади. Гледа къщичката с лодката. Тук светлината е много готина сутринта. И се снимат и тия чудеса. Много хубаво. Разкош. Пак съм си вкъщи в джунгличката. Той в българските гори въобще не е лошо, между другото. Но и джунглата е home place, както се казва старобългарски. Както обичам нашите родни букове, стара планина, така обичам и кокосовите палми на брега на океаните. Сега като се поразведили, може да ви покажа джунглата. Каква е приказна. Утринна джунгла. И реката отзад.